И здравейте, Майнкрафтъри! Това е епизод 4 на Майнкрафт БГ оцеляването ни. И аз съм тук с Електрон. Здравей, Електрон! Здравейте. И почваме днескашния епизод. Почти нищо не сте изтървали. Само направих на къщата с това, а Електрон си дострои и нейната къща. И аз смятам да си довършвам къщата. Това е отвътре. Здравейте, Майнкрафтъри! Вие сте... Здравейте, Майнкрафтърите! Аз съм Електрон. Мене днес е Газо. И това е четвъртия епизод на Майнкрафт по редицата ни. И така, това е моята къща. Това е на Газо. Това още не се е продължи. И да. Това е за сега. Моята къща ми се направи. Още решавам. И така... ще си достроим къщата. Чакай, че аз не мога да видя откъде ще накачвам. Сега ще видя дали отива на моята къща. Вчера сложа една броня. Няма да рискувам да слагам за моя бронята, тъй. Мога да я сложа, но вчера не знам дали това го заснехме. Как един дойде и почна да ме би, но ми се прибрахме вкъщи. Не знам дали бях го заснела. Мисля, че не го беше заснела. Но днеска мен пак ме подгони един и щеше да ме убие. Да, това беше закалана. И сега само да се... Това са от другата стая. Добре, става. Електрон, имаш ли оградки? Отиди долу и бръкни в честа и виж колко имам. На мен ще ми трябва двечки. И ако имаш и пръчки, ще е супер. И не знам дали ви харесва моята къща. Според мен е много грозна, но аз не мога да правя къщи. Това да го знаете. 15 оградки, чудесно ще ми стигнат. Ще взема само 2. Или ще взема 4. 4 оградки са перфектно. Ще взема и 2 пръчки. Не, 4 пръчки ще взема. С 2 пръчки колко фейсгейта се правиха? Едно. Един или 2? И ще проверя. Аз не взех достатъчно пръчки. 4 пръчки трябваше да взема. И какво да се прави? И горе-долу това ще се прави по този епизод. И така, извинете, ако има леки шумове. Ако не ви харесва къщата, кажете някакви подобрения, може да ги направим. Да, пишете в коментарите, ако не ви харесва, евентуално къщата, ще я променя. Казвам за моята къща, но кажете и на Електрон къщата, ако нещо не ви харесва, и тя ще промени. Електрон, кога намери въглища, че направи такова, че направи торчови? Сега да не взимаш от работите да си ползваш твоята къща? Не. Просто взех 4 оградки и 8 пръчки.
И разбира се, не сметнах правилно, няма да ми стигнат оградките. Ще трябва да взема още 2. Или Електрон може да взема 2 торча. Добре. А пък можем... Виж ли малко от така... Как им викат? Те от дървото малки си... Ще взема... Ако сетих се една идейка какво може да направим и ще я осъществя да видим дали ще ти хареса. Взима от работите, какво ще кажеш? Кое? Да не ми взимаш повече от работите, че свършват. Не, само оградките взимах, защото да не хабим дърво, като ти имаш. И Електрон, смятах, ако искаш, може да направим някакви... Знам те колко не ми пречи, обаче все пак да пестим малко още след началото. Може да направим някакви улични осветления. Може. Но това по-нататък. И аз сега измислих нещо, с което няма да хабя много дърво и пак ще е ефикасно. И да, след малко ще свършваме клипа. Да знаете. И да, след това на пак след клипа, докато бяха същите, който там много. И идеята ми е тази. Вижте колко дърво пестим. Не че пестим много дърво, но бива си е идеята ми. Оп. Извинете за този проблем. Само да счупя тези, че малко ми лаги. Така се получава. Електрон, ще ти погледна къщата. Готина се получава, много и то. На пауза. Ще видите в неговия клип как съм я направила по-подробно. И аз след малко ще свършвам клипа. И сега аз почвам да правя основната част. Някакъв искър, обаче някакъв стане работата, защото ще ме уби. Кой ще те уби? Някой иска да се тъпа при тебе ли? Потече ли всичкото стъкло, че ще ми трябва стъкло? Не, но имам 7 в мене. На мен ще ме тъпи. Ако искаш, мога да ти дам. Не е проблем. И защо паднах? Искаш ли да ти дам? Ами да, защото загоре ще ми трябва, пък аз нямам. Оф. Добре. И дълга работа ще е това строение. И то много дълга. И така ще спирам след малко клипа. В другия епизод ще съм почти завършил или завършил покрива на къщата, който ще е скоро, нали? И ако ви хареса, абонирайте се, лайквайте. И въпросът е да ви хареса. Нали? Искам да стана известен. И това ще се получи само с вашите лайкови и коментари. И да, до следващия епизод. Лайквайте, харесвайте и се абонирайте. Най-важното за моята страница и за страницата на моята приятелка. Довиждане, Майнкрафт.